Докладната записка е входирана вчера в деловодството на Общинският съвет. Причината е проявен инвеститорски интерес към парк хотел Кюстендил, който е общинска собственост. С гласуването и общинските съветници предприеха подготвителни действия по закона за приватизация и следприватизационен контрол. Предложението беше внесено като допълнителна докладна от кметът на общината Петър Пълнов. Не искаме да спекулираме. Проявява се интерес. Говори се за сериозни проекти. Не знаем дали ще бъдат обективирани към момента сериозни намерения. Затова си позволихме да внесем поведалник, за да не се тиражира като спекулация. Подготвителни действия за сградата, която се намираме тук. Срещу докладната, внесена от кмета Петър Пълнов, се обяви общинският съветник от БСП Атанас Гергинов, който поиска тя да бъде отложена за следващо заседание. Мотивите му са, че докладната е предоставена в последният момент и не е разгледана от постоянните комисии към общинският съвет. Използвам момента да ви предложа тази докладна записка да бъде оттеглена и да бъде разгледана по нормалния ред. Аз не виждам какво е извънредното, което е налага да бъде гласувана. Нито една комисия не се е запознала с мотивите към тази докладна записка. Иначе адмирации към кмета, че след 3 години най-после ни разбра, че общината не може да е менеджер на хотел и ще предприеме действия, на които ние му ги казвам от първия ден, че няма как да върне кредита. И още веднъж използвам тази трибуна, така официално да уведомиме общинското ръководство и вас, госпожо председател, че за пореден път комисията по общинска собственост, която е водеща в случая, няма никакви индикации, че ще бъде разглеждано разпореждане с общинско имущество, не сме били запознати. И под никакъв предтекст не разбираме какво ще се случи, ние сме отговорни. Петър Пълнов поясни, че докладната е за подготвителни действия, а не за разпореждане с общинска собственост. Впоследствие тя беше гласувана и от общинските съветници. Хубаво е да четете поне подзаглавите на докладните, за да не спекулираме с тях. Защо трябва да се губи един месец, само не разбирам. И какво ще спечели това? Подготвителните действия се обективират след това в доклади, които вие ще приемате и в съответните оценки. Дали ще има интерес изобщо? Никога Кюстендил не е отблъсквал инвеститори и това не е решение на нас като менеджери на хотела. Просто това нещо преди беше съборетина, сега вече има цена. В докладната записка се посочва, че от изключително важно значение ефективното използване на публичният ресурс и стимулирането на предприемачеството в региона с цел създаване на условия за по-добри инвестиции и постигането на реален икономически растеж. На днешното заседание бяха разгледани и гласувани общо 26 докладни записки.